използвам и ми идва да запея, защото имах заведение 2 години. И оттам. Но няма да се излагаме тук. Първо, благодаря, че сте тук. Това означава много за мен. Това означава, че вие не сте се отказали от това да се борите за бъдещето на децата си. Това е много важно. Благодаря ви. И искам да използвам този момент заедно всички да благодарим на всички онези, които не се отказаха въпреки този натиск и продължиха да се борят и стоят все още на крака. За мен те са нашите герои, някои от тях присъстват тук, някои са пръснати в цяла България. И аз мисля, че те заслужават нашите аплодисменти да ги изпратят. От тук нататък предстои битката, която е много важна за АПС, предполагам всички осъзнавате. Защото АПС, тези 3 букви отговарят за цялата тази общност. И ако някой ден спре да съществува, няма да е добре за нашите деца. И се надявам на 19-ти, като излезем да гласуваме за бъдещето на тях. Не да подкрепите нас, всеки да подкрепи собственото си дете в бъдещето. Благодаря ви.